Фондация Гайдар Алиев от Азербайджан дари 1 милион и 200 хиляди евро за реставрация и консервация на крепостта Трапезица във Велико Търново и тя да бъде отворена за следващия туристически сезон. Това е първият българо-азербайджански проект, финансиран от Фонда за културно-историческо наследство. Благодариме за това нещо, което направих. Аз скоро бях в Рим, видях и катакомбите, които те са финансирали и дарили. И благодариме за подадената ръка. И да се надяваме, че с Азербайджан ще продължим и културния обмен, и икономическия обмен. Още веднъж благодаря. Министър-председателят Бойко Борисов и вице-премиерът на Азербайджан Елчин Ефендиев присъстваха на церемонията по подписването на договора за дарение на средства от страна на фондацията Гайдар Алиев. А пък се надявам и това да е началото на нашата нова работа, след това имаме и спорт, и симфонични оркестри, могат да се подпомогнат. И разбира се, след като и нашето тракийско съкровище беше в Лувъра, имаме възможност и в тази сфера да говорим. Церемонията се проведе в сградата на Министерски съвет след края на правителственото заседание, по време на което като първа точка от дневния ред бе приета Национална програма за изпълнение на стратегията за развитие на българската отбранителна технологично-индустриална база. Целта на програмата е да се осигурят условия за изграждане на силна българска отбранителна технологично-индустриална база, която успешно да се интегрира в европейската. Националната програма дефинира модела на взаимодействие между държавните институции, бизнеса, науката и образованието от сектора на сигурността и отбраната.